Ивелин Михайлов, партия Величие сега. Добър ден, господин Михайлов. Добър ден. 3,9999 не успявате да влезете в парламента. Това в последния момент става. Във вашите социални канали твърдите, че резултатът е нагласен. Може ли да обясните? Обяснявам, понеже имаме хора, контакти, които са в информационно обслужване и които могат да следят резултатите и тяхната промяна. И имаше две промени на нашия резултат. Единият беше към 3 часа, другия беше след приключване на самия изборен ден, защото резултата ни първо беше над 12, после го бяха смъкнали на 6 и 7, плюс гласовете от чужбина, примерно 6 да стане 7,5-8. Но това нещо, което се случи след приключване на изборния ден, те започнаха да казват, че много махат гласове. И кои те започнаха да казват? Ден, чакайте. Кои започват да казват, че махат гласове? Какво означава хора махат гласове? от информационно обслужване. Че са ви махали гласове на вас? Да. По какъв начин ги махат? Нали се броят протоколи, гласове и така нататък? Как те си ги нагласят и подменят протоколи после. Правят го точно така, както им е изгодно. Те имат секции, в които няма никой. Ние сега ще покажем. Има секции, в които само примерно има гласове за ново начало. Всъщност огромните манипулации, аз имам и записани хора, които споделят кой е продавал гласове, кой е купувал гласове за ГЕРБ и за ДПС в различни райони. Това са скрити записи, които сме правили с хора, но това ще ги дадем на чужди медии, ще търсим възможност. Дайте ги на нас. Защо на чужди медии? Ето, вие сте в национален ефир в момента. Защото, вижте, българския съд и прокуратура, това, което ще направи, тези хора ще ги натисне. В един момент те някой път убиват свидетели, притискат ги, малтретират ги. Има случаи, в които ми казват за определени свидетели, при които са ги отвличали и после ги карат да не споделят това, което са казали преди. И по този начин се изманипулира информацията. Не сте вие хората, които правите грешките, а грешките ги правят съда, прокуратурата и полицията, които под наставленията на Пеевски и Борисов те мачкат всеки един човек, който реши по някакъв начин да се опълчи. Но бихте ли казали конкретно с какви данни разполагате? Да, защото това, че ви се е променил резултата, нищо не означава. Да. Изчакайте, ще ги подредим всички данни, защото знаете, че това е огромна информация, която искаме да я подредим и пак ще говорим с вас. Не искам да ви кажа, че получих обаждане на 28 сутринта в 4 часа. Казвам сутринта в 4, защото той човек в една такава ситуация по-трудно заспива. И ми казаха, че при 3 дена още са ни определили да бъдем с 3,9%. И казаха, каквито и да са резултати, станат 3,9%. В моя телеграм-канал сутринта в 7:30 аз пуснах изявление, в което го обявих това нещо. А ние бяхме над 4%. Даже когато ми го казаха това, бяхме 4,4 или 4,5%. И те ми казаха, че сме 3,9, каквото и да се случи. После започна едно броене, в което при 99% и 99-71, ние бяхме с 4,02 вътре в Народно събрание. Навсякъде по новините казваха, че ние сме влезли с 10 депутата. И всички хора, които са ми писали, аз даже го имам това нещо, на съобщения, където им казвам, няма, ние сме 3,9, защото те са го казали. Знам, че източникът е достоверен. Не мога да си кажа източниците, защото после пак казвам, тези хора имат проблеми. И това, което се случи, виждате, в 17:30 мисля, че го направиха, 17:36 даже, те опресниха резултата и го направиха 3,9999. Преди това, пак получихме информация от същия източник, че ще го направят в Търговище и Монтана. Този в Монтана, който купува гласове, Данчо Пръча ли дали беше, той с определени секции манипулира и с Търговище, понеже там тези хора имат абсолютна власт в тези секции и това, което са правили, са искали да нагласят резултата символно, за да може всички хора в България да изгубят вяра. Понеже вие виждате, че активността по време на избори спада, остава само платен вод, това е целта, по този начин се превзема властта и хората наистина спират да вярват, защото всички партии в Народното събрание, които са в момента, те са съгласни с тези избори. А когато са съгласни, това значи, че те официализират измамата и работят с измамниците. Няма как някой да прави правителство или въобще да говори с хора като ГЕРБ и ДПС, което беше видно в цялата страна, че те купуваха гласове на, безогледно.
Имаме доказателства с снимки, как хора купуват гласове, подаваме сигнали, никой нищо не прави, имаме снимков материал, имаме хора, които полицията заедно с купувачи на гласове агитират хора, които идват, за да им дадат пари. Има случаи, в който влиза човека, те му казват 250, казва снимка, той казва, аз за снимка искам 100, дават му 350 лева, за да може с снимка да се види, че е гласувал. И сега вижте Пеевски, който надали има и 1000 човека в България да гласуват за него, ако има 1000 човека да гласуват за него, има 2% доверие, нали? Това трябва да отчетем, а иначе изборните му резултати са впечатляващи, мога да кажа. 9-10% за нова партия, която няма никакви структури, няма хора с които да работи и си помислете, този човек първо е санкциониран по закона Магнитски, преди това не Бойко Борисов, а Васил Божков не му дадоха там да се направи партия и тя да има пари, защото е санкциониран по закона Магнитски, а в този случай Делян Пеевски, санкциониран по закона Магнитски, борави с огромни средства, което е обществена тайна. Нали? Вие и другите хора го знаят. Това аз не знам. Продължаваме промяната, да, България, Възраждане го знаят, БСП го знаят, Итана. И въпреки всичко, те продължават да работят с този човек. Резултатите са изкуствено напомпени с много мъртви души. Имаме случай, в който, доказано в Симитли, гласува жена, която е в Испания. Ние се обаждаме и тя е в Испания. Ние го имаме всичко това нещо документирано. Влизат хора с една и съща карта и за съвсем други хора се гласува. Нали, те влизат с една, защото трябва да има запис на това, на камерите и те си ползват една и съща карта. Добре, ако имате толкова данни, защо не оспорвате изборите? Или каква е вашата стратегия? Изборите трябва да се оспорят, ще оспорим изборите. Тези избори трябва да се касират, но забележете, ако се касират и минимум в същата форма на провеждане на избори, то резултатите пак ще са същите. Трябва в информационно обслужване вече да има представители на партиите, които участват в изборите, за да може да се следи навсякъде дали няма манипулация. Отделно, това, което е необходимо, да изискаме от ООН да изпратят хора, наблюдатели във всеки град и във всяка секция и тогава ще видите, че резултатите ще бъдат различни. Да, не знам дали може да се случи. Добре, вашето твърдение какво? Че всъщност, ако има нещо, което е извършено, то е в информационно обслужване. Има в информационно обслужване, цели секции са купувани по места, значи имаме нива на извършване на престъпление. Първо е скупуването на гласове в населените места, където са кметове на ГЕРБ и на ДПС, нали, ново начало. Примерно тук може да видите в община Ветрино изведнъж Ерджан Себайтин, който е бивш и постоянен тук директор на РИОСВ, нали, скрит или явен, може да видите колко много гласове имат за ДПС ново начало. Кмета на Гълъбово ми звъни да ме заплашва и да ми каже, че ДПС ново начало се дигнали с 48% резултатите там. Защото той ходил и купувал гласове. И защо ме заплашва? Защото правихме среща в Гълъбово и тези хора извършват чудовищни престъпления в във всички райони, нали, особено в малките населени места. Хората в София не знаят какъв е ада в малките населени места. В Симитли наш застъпник е бит и колата му е ритана и никой не взема никакво отношение по въпроса. Или ние един вид ставаме в Бейрут в момента, все едно сме в войната между Израел и Ливан и хората, които искат да имат честни и справедливи избори, са бити от мутри, бити от полиция и накрая санкционирани от институции. Добре, наистина да представите доказателства за всичко това, което говорите. Да. Иначе, влизаме в кръга на спекулациите. Всеки може да каже. Нали, всичките тези регистрирани партии могат да кажете ми за нас гласуваха, но ще представим. Също имаме доказателства на хора, цели семейства, които отиват, гласуват в дадена секция и после има 0 гласа за нашата партия. Това също е, когато има цели семейства, има 0 гласа. И самите хора ще застанат със своето лице, за да го покажат това нещо и в коя секция. Няма как, това са страшни манипулации. Да? Политически лидери, които ви се обаждаха през тази предизборна кампания, опитваха да по някакъв начин да се договарят с вас. Имаше ли такъв натиск? Вчера, в периода, в който беше броенето между 11 часа до 5:30 там, когато излязоха резултатите. Имаш такива, които са известни посредници и ми звъняха, но аз не съм им дигнал. Сега няма да споменавам пак имена, ще кажа защо.
ако спомена определени имена, губя връзка утре да бъда информиран, изгърмявам си патрона и не мога нищо да разбера. Но тези хора ми се обаждаха и предполагам, че е било с предложение за някакво договаряне, но аз не искам да се договарям. Както и предния път, така и сега аз искам ние да работим в полза на хората, нали, политиците, и след панорама, вие знаете, когато зададох конкретните проблеми в България, а не измислените, които се дебатират навсякъде, ни запалих офиса на Величие във Варна. Имаме 2 минути, не можем да коментираме един филм, който беше пуснат за историческия парк. Вашия коментар за него и за всички обвинения, които се чуха, и за това, че хора, които са бивали на премиерата, са били разпитвани? Ами вижте, хора, които са инвестирали в исторически парк, са разпитвани от 2019 година. Защо никоя медия не пита за това? Каква е причината да са разпитвани? Частни инвеститори. Ивелин Михайлов, партия Величие, благодаря ви.